Това, за което вие говорихте, големите разходи на българи на монополите, аз лично го свързвам с корупцията. Поправете ме, ако греша. Това, което ние смятаме да направим, е да продължим опита, който имаме в борбата с корупцията. Разбира се, не сме успели да изкореним. По данни на доклада на Центъра за изследване на демокрацията, в периода 2001-2004 година корупцията в България набеляза най-минималните си размери. Като естествено следствие на това излезе тази графика само след седмица в българския печат по данни от Националния статистически институт, който показва ръста на брутния вътрешен продукт. Виждате ли корелацията между ниската корупция и ръста на брутния вътрешен продукт? Тя беше публикувана в един централен дневник, няма да го казвам, за да му правя реклама. Това е извадка от вестника. Данните са източник комуналният капитализъм. Като те са дадени от началото на века за България. Виждате, че в най-новата история, периода 2001-2005, бележи най-висок ръст на брутния вътрешен продукт. Моето обяснение е тук. Най-ниското ниво на корупцията, което успяхме да постигнем. Приоритетите, за които говори и господин Исмаилов, и госпожа Христова, са свързани и насочени именно към това намаляване на корупцията и увеличаване на брутния вътрешен продукт, защото само с икономии българския народ няма да стане по-богат. Трябват му повече доходи, повече брутен вътрешен продукт. А това, че може би аз закъснях, извинете ме, за което може би, ако има въпрос към нас, защо направихме тази коалиция, защото успяхме да намерим една немилиционерска партия в България, в лицето на Народната партия за свобода и достоинство. Много е трудно в България да намериш немилиционерска партия. Още по-трудно е да смириш егото на лидерите си, за да може да се получи ето тази графика. Виждате ли защо българските магарета ходят гладно? Защото липсата на консенсус, към което ние от коалиция Център винаги сме се стремили и ще се стремим, е това, което пречи на българите не само в политиката, то ни пречи и в личния живот, пречи ни и в бизнес. Защото ние българите сякаш не знаем за практиката, която е направила Западна Европа богата и просперираща. Това е практиката win-win. И двете страни трябва да спечелят, а не прекарай другарче. Ето защо ние и нашата коалиция Център, надявам се, че и колегите ще се присъединят към мен, и до 6 април сме също така отворени и към други политици, като гражданска квота, които са добре дошли в нашите листи, стига да изповядват ценностите, за които говорим. Благодаря.